приятели! Днес ще играем Майнкрафт. Тук съм си добърката, която има само 6 абонати. Рая Димова! Която падна и се уби. Това е нейният смях. Чувате ли го? Чувате ли го? Как се смее като пача. Дъртата овца. Охма! Охма! Имам цели 6 легла. Как не ви е срам да сте такива нупове? Сигурно нямате нито едно. Или сигурно имате едно вино. Мили зрители, налага се да спрем да пазим малко, има повреда. Папагала ми повтаря. Реди, бувай пача. Иван, е печа. И чата пипрос. Ето е та препаратна поради малко. Реди, бувай. Реди, бувай. Да, известната ютубърка. Най-известният ютубър е Ана Желева. Банана. Желева. Как може да казваш на Ана Желева ютубър? Как не те е срам да я обиждаш? Ана Желева е най-добрият ютубър. Ана Желева. Ана Желева. Ана Желева. Банана Желева. Е най. Я. Това е стая, тайната стая за купон! Отиваме на купон! Отиваме на купон до сутринта! Сега ще направя един хак. Хак. Това беше краткият клип. Довиждане!